че сега можем да държим в ръцете си символите, елементите, представляващи на тялото на Господ Исус Христос. Моля те да осветиш този хляб като тяло на Господа Исуса Христа, който на Голгота взе върху себе си нашите грехове, безпокойства, болести, немощи, влизайки в гроба, където Исус лежеше повит като мумия. Поглеждаме към Неговото мъртво тяло. И там няма действащ грях в него. Исус е взел греховете върху себе си. Няма вече тревога. Няма страх в това тяло. Нито нервност в мъртвото тяло. Всички наши безпокойства, страхове и грижи са върху Него. На Него дойде наказанието, което докара нашия мир. Алелуя! Той беше натоварен с моите болести, но мъртвото тяло не боледува. Всичко беше свършено. Като ям от това Исусово тяло, което държа, получавам пълно изцеление на всеки орган, всяка клетка и всяка функция на моето тяло. Отдавам ти хвала и слава, Господи. Амин. Това е тялото на Господи, на Спасителя. Той изцелява всяка клетка, всеки орган, всяка функция на твоето тяло. Алелуя! Яж и възпомени Неговите страдания, поради които твоите болести се отмахнаха от тебе. И на техно място дойде изцелението и благословението, от което ние се нуждаем всеки ден. Алелуя! Вземете и яжте. Възпоменете страданията на Господа Христа. Алелуя! Бог да те благослови също. Алелуя! Алелуя! Яжте нещо? Алелуя! Алелуя! Някои хора имат специално ръководство, това да не ни притеснява. Така че това, което ние взимаме сега, то ни носи изцеление и здраве на цялата снага. Защото това тяло вече не боледува, нито има грях в него. Алелуя! И това е кръвта на агнето, Неговата свята, чиста и пресвята кръв, която пролята на Голгота, донесе изцелението на цялото ми тяло, донесе освобождение на снагата ни, изчисти греховете ни, освети ни, направи ни святи, както е свят нашия небесен Отец. Алелуя! Алелуя! Подари ни спасение. Всички ще пиеме заедно след това виното, аз ще ви прочета. Алелуя! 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 Чакайте, ще пиеме заедно. Сега вземем виното на Господната вечеря.
Отче, изказваме дълбока благодарност, защото ни възлюби толкова много, че даде своя син за моето пълно спасение. Господи Исусе, благодаря Ти, че по своя воля съблече своята божествена същност и дойде на земята да понесеш гонение, да вземеш моите грехове, да вземеш моя срам, Ти взе всяко зло от мен и проля кръвта си, за да ме направиш праведен. Сега те моля, Отче, да осветиш тази кръв на Господ Исус Христос. Кръв, която ме очиства от моята неправда. Кръв, която подпечата всяка част на изкуплението. Духовна, душевна и телесна. Отче, помогни ни сега, да осъзнаем, че кръвта, която държа в ръцете си, е най-мощната субстанция в цялата Вселена. И няма по-голяма сила, авторитет и власт от кръвта на Божия агнец. Тя е по-мощна от най-мощните ядрени бомби, които могат само да разрушават. А Твоята кръв ни дава живот. И той изобилен. Слава на Твоето име, Боже. Благодаря Ти за бъдещето. И за надеждата. Която си приготвил за нас. Сега пия от кръвта на Господ Исус. И отдавам цялата слава и почет на Теб, Татко. На Теб, Господи Исусе. Амин. Алелуя. Нека да пие. What